Вие как си разпределяте вашата почивка и как съветвате да го правят всички? На три пъти по една седмица, два пъти по две, един път по една. Има ли схема? Значи аз съм намерил за себе си схемата и това е, не взимам големи отпуски. Цяло лято работя на принципа 4 на 3. Тоест 4 дни работя, 3 дни почивам. Значи, това е най-близко до физиологичните нагласи, което не тормози психиката. Стига човек да има възможности, разбира се, да го прави и не излиза от големия ритъм на динамичния стереотип. Ако това е схемата, има ли някъде приложена по света, ама да си е като работна седмица 4 към 3 наистина или... Или си е 5 към 2. Спомняте ли си, ние коментирахме преди време, че известен бизнесмен, някъде от Азия беше, милиардер, беше предложил 4-дневна работна седмица. Да. И наистина това е много добър вариант за релакс. Тогава аз като го коментирах, нали, хората казваха, ама как? Нали? Но наистина, като влезе човек в този ритъм е много добре. Защото през последните 10 години моите наблюдения са, че хората обикновено планират големи отпуски по 2, по 3 седмици. Значи, ако човек трябва да почива активно, трябва да има поне 3-4 седмици отпуска. Защо? Защото първите 3-4... С лято? Да, с лято. С лято. Чухте ли? Тук за някои хора дете мета, че... Така, че много. Защо това е така? Ами, по принцип, 2-3 дена трябва на една стабилна психика да може да се настрои за... Въобще за почивка. За ритъма на почивка, защото първите дни човек живее с проблемите на работа, събужда се рано, както ще ходи на работа, обикновено напрежение го държи целият ден, звънят му от службата и така нататък. Значи... Събуждайки се рано, все пак е щастлив, че да, събудих се рано, но пък съм в... Да, разбира се, може би, но... Но няма изключване пълно. Но няма още, изключване пълно. Значи, изключването обикновено на третия, четвъртия ден започва да се случва. Т.е. започва новата синхронизация на новия ритъм. И голяма глупост е това, да кажем, в петък да излезеш в отпуска и в събота да заминеш на почивка. Защото първите 4 дена от почивката ти са загубени. Просто там се събуждаш рано, винаги ще си смислите за работа. Просто психологична памет. Ако една седмица отпуската нямаш... Ако една седмица е много лошо. И също много лошо е в неделя да се върнеш от почивка и в понеделник да тръгнеш на работа. Да, това е шок. Това мисля, че за всяка професия е шок. Абсолютно. Човек има нужда малко... Дайте наистина повече за тези, на които Юлия има била отпуската. И сега, да речем, име... Днес тръгват на работа. Да, и въобще тръгването към работния режим. Отрасли трябва да се нагърбим с всички задачи, за да влезем по-бързо в ритъм или постепенно? Как? Има ли рецепта? Или... Рецепта няма. Обикновено психиката на всеки, според чертите на неговия характер, според психологичните му нагласи, индивидуално се наглася на този ритъм. Значи, има хора, които 1-2 дена и влизат в ритъм. Аз познавам и такива, които 5-6 дена им са малко. Тъй, че тия дни броите ги загубени за работа. Тоест всичко ще коства много голямо усилие, ще има безсъние, ще има напрежение, ще има тревога и безпокойство. И най-важното, правят се много грешки. Тъй, че работодателите трябва да са малко толерантни първите 2-3 дена. По-снисходителни. Точно така, когато човек те първа тръгва на работа. Защо ритъма 4 на 3 е много добър? Защото по принцип човек не излиза от големия стереотип. Винаги очаква следващата седмица, когато ще има пак почивка и не натоварва почивката с много големи очаквания. Да. Той знае, че от понеделник до четвъртък работи и от петък вече отново е на свобода. Да имаш какво да чакаш като план. Като план. Това е добре. Тъй като когато почивката е кратка, обикновено ние като максималисти искаме да натварим с много големи очаквания. Всичко не случило за цяла година. Хубаво, ако може да се случи в рамките на отпуска. То на практиката така става. Няма как, разбира се. И е от това разминаване между реалната действителност и между така, представите ни и плановете, които правим. Ни създава най-големия стрес. Това ли е в основата на човешките недоволства и разочарования? Големите очаквания. Говоря и към хора, и към почивни дни. Прекаленото натоварване с очакване ли е
Там ли е заровено кучето на прекалените разочарования? Да, да, точно там е, защото обикновено винаги има огромно разминаване между представи и действителност и между план и действителност. И е, това натоварва ужасно много психиката и ни създава след това работа, разбира се. Но човек по принцип не трябва да е максималист. Аз даже мисля, че трябва така да се остави малко на течението. Mm-hmm. И да остави нещата да му се случват. Тогава хем има изненади, хем това не му създава допълнителен стрес. Не трябва да се фиксираме. Абсолютно. Имате ли мнение, сега се срещам, една дискусия се породила в последните дни заради предложение на Министерство на образованието, то тепърва ще се обсъжда. Първо обясниха, че и това е доказано, че прекалено дългата лятна ваканция изключително отдалечава децата от училище, от тренинга им, дори забравят самия материал. И сега имат обратната идея малко да я понамалят тази ваканция, ама малко, една седмица повече да се учи, а пък да се удължат, доколкото разбрах, примерно зимната и тази коледната и априлската ваканция. Има ли? Какво мислите? Ами оптимално ваканциите, които са така наречените срочни и сезонни, mm-hmm. значи те са по седмица, десетина дена, това е напълно достатъчно да може едно дете да се откъсне от така ежедневните му задължения и дет се казва да позареди психологически батериите. За мен е това удължаване на учебната година абсолютно неправилно. Примерно да е вместо, сега как го видях при петокласниците, вместо до 15, до 22 юни, другите по-малките, вместо до края на май, как беше? Плюс една седмица имаме. Големия проблем тук не са сроковете. Големия проблем е психологическото натоварване на децата с абсолютно ненужни за тяхната възраст, психика и знания материи, които допълнително ще бъдат включени към тяхното образование. Аз като започнах да работя преди 30 години психиатрия, просто за стресирани деца не бях чувал. Значи, днес стресираните деца са почти едно на всяко 3-4. И то са стресирани от това, че просто са натоварени с такъв огромен материал за учене, с който те не могат да се справят. Ние като започвахме на 15 септември, като имахме нормални ваканции, какъв беше проблема? Значи, въпросът... Защо има идея да се почва на 1 септември? Да, точно за това говоря. Аз вчера слушах тия идеи. За мен това е поредната недомислица, която ще вкара децата в още по-голямо напрежение и стрес. Минутка за още един сюжет, ако обаче сте го проследили. Първи ден ми е на работа, така че хаотично водя разговор от тема в тема, да знаете. Не е проблем. Показахме историята на една майка, вчера остави детето си в младост. Току-що го гледах. Гледахте ли случая? Да. Какво мислите? Сега си го иска отново. Има това, което е факт, което разбрахме от нея, че има финансови проблеми, има и здравословни. Поне в България много хора имат и финансови и здравословни проблеми. Това, разбира се, не е причина, нали, така да отрежем майчински инстинкт и да си оставиш детето. По-скоро смятам, че при тази жена напрежението е много голямо и това напрежение е тласнало към такъв тип импулсивно действие, което, разбира се, за много хора изглежда необяснимо. Но понякога, като ти заври главата, нали, взимаш решения, които не премисляш и анализираш, и те ти се струват единствено и само най-правилните и най-добрите за момента. С много малко пари го е гледала, претърпяла е тежка операция, сама е, с майка си. Няма работа. Разкарали се от работа дни преди да й почне майчинството, за да си освободят от финансовото бреме, което може да е една. Това е наистина много, много, много цинично. И без това в България се раждат толкова малко деца. Аз смятам, че тук социалната политика трябва тотално да се обърне, за да може да поема държавата издръжката на такива жени. Ако и намерят работа, ще справи ли така, както видяхте тази жена? Поне работа мисля, да има, мисля, че да. Значи, ако укрепне. Човек види малко светлинка в тунела, мисленето му директно се променя. Ако обаче не го види, следва черната хроника в новините. Дано да види светлината. И аз се надявам искрено. Благодаря ви, докторе. Психиатър Веселин Герев ни гостува в един ден, в който, благодаря ви, в който някои се настройват като първи ден на работа и аз съм от тях.